Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването на Българска християнска телевизия, излъчвано от Първо студио. Отново ще застанем пред необятното море на тайнствената божествена премъдрост. Отново ще застанем пред онзи, който казва: всичко тук се променява, само Бог не се мени. Ще застанем пред Неговото свято божествено слово, което Бог е дарил на човешката цивилизация с една цел – хората да живеят в светлина и познаване на абсолютната истина. Отново ще бъдем в студиото заедно с Благовест Белев, с когото ще коментираме тези божествени, неизследими и благодатни Божии истини. Благодарим на Бога, че отново сме в това студио след кратко прекъсване и ще имаме практическа възможност да продължим темата Божествено изцеление. Ние на практика не сме прекъснали излъчването, но записите следват един след друг. Да, в такъва вид имам предвид. В този смисъл. Аз бих могъл да кажа, че от наблюденията, които имам в последните няколко седмици, интересът към предаването много нараства. Аз получавам писма. В някои от следващите предавания ще прочетем някои от тези писма. Бог върши чудеса. Бог говори на хората. Бог благославя тези, които отделят време и останат пред телевизионните екрани да видят предаването на Българска християнска телевизия Божествено изцеление с брат Илия Миланов. И много се радвам, че още един път можем да кажем, че това не е дело нито на брат Илия Миланов, нито на Благовест Белев, нито на Българска християнска телевизия. Само продукцията е наше дело. А делата на чудесата са дело на Бога. Да, това е плод на Божието решение. Както виждаме, Бог във времената винаги си е избирал хора, чрез които да извърши делото на своята истина, да доведе до знанието пълнотата на тайнствената божествена премъдрост. Когато отворим страници на Святата книга Библия, ние ще видим, че при Бога няма самоцелни неща. Бог избира хората, които да представят Неговата истина, пресчупена през Неговата суверенна воля. Защото Бог на горди се противи, а на смирените изпраща своевременна благодат. Само за секунда да прехвърлим някои от дадености на успешното или неуспешно предаване, да кажем, ние сме в ситуацията добрите говорители или поднасящи добре темата, тогава Бог ще се отдръпне от нашето предаване и тогава хората ще видят двама обикновени човеци, които си говорят думи, които не докосват човешкото сърце. Прав си, че аз също постоянно съм залят от такива обаждания. Телефона и сега забелязах, че в този кратък промеждутък няма и час, 21 неприети обаждания, защото бяхме ангажирани да посрещнем гости и да се видим с теб в студиото. Интересът е изключително огромен. Като имаме предвид и се върнем назад събитията, защото на 3 милиона дойдоха в нашите събрания. Защото хората намираха нишата, която се я търсили. Истината на Божието присъствие. Реалната божествена помощ във всички сфери на човешкия живот, които го търсят. И сега аз вярвам, че преминавам на един много по-важен етап. Защото чрез телевизионния екран хората могат да застанат в тишината, могат да застанат в размисъла, могат да кажат за и против, да изключат канала, да го преместят на някакъв друг. Вярвам, че хората, които се докоснат до това предаване, няма да изключат канала. Един мой приятел, който е отговорен фактор в нашия град, каза: аз се готвех да гледам някои от важните предавания, които винаги гледам, но докато прещраквах каналите, попаднах на вашето предаване. Така каза, бях закован, аз човека атеиста, който никога не е признал свръхестественото поведение на Бога. Не само, че го изгледах, ми с голяма радост установих, че имам право да го гледам втори път, поради факта, че има запис и той се го връща в самата телевизия, дава възможност на хората за реплей да го гледа втори път. И даже ми даде телефона си, ме покани в домашни условия да разговаряме с него. Ето дори и хората, които аз не казвам, че е противник, но аз го познавам от детство. Той е един човек като мен, който никога не е вярвал в Бога. Но когато е гледал предаване, той е бил убеден, че това е една истина, от която той се нуждае. Братели, ние сме живели с Бога и продължаваме да живеем с Бога неформално. Ние живеем в едни отношения, които Библията нарича приятел с Бога, приятелство с Бога. Възможно ли е това?
хората, които ни гледат? Възможно ли е да имаш приятелски взаимоотношения с Бога? Ние сме живели толкова години заедно с Бог и продължаваме да живеем и всичко, което вършим, и всичко, което говорим, сме го правили в Неговото име. Понякога не винаги е било съвсем съвършено. Обаче, не може хора, които живеят с Бога, независимо от възраст, от образование, да не бъдат почувствани, да не бъдат приети по един по-различен начин. Божието присъствие прави тотална разлика във всичко. Затова хората гледат, затова хората ни вярват, защото ние не сме се събрали тук да си говорим приказки, да убеждаваме за партията Бог или пък за асоциацията Бог или пък за църквата Бог. Ние просто говорим за Него. Ние говорим, защото Той е наш приятел, защото прекарваме време в Неговото присъствие, защото сме започнали да откриваме, да преоткриваме едни изключително важни, основни истини, практични неща в живота, които ни позволяват да бъдем до Него. Той казва: отделени от мене нищо не може да направите. И хората ще вярват. И те скоро ще започнат да чуват и другите свидетели, които са докоснати вече чрез предаването Божествено изцеление с брат Илия Миланов. Ами аз ще разкрия на зрителите, които в момента ни гледат, една малка тайна. Как протече подготовката ни за днешното ни предаване? Хората ме питат как се готвите, как решавате коя тема да извадите на преден план. И аз им казвам, че подготовката е в тайната молитвена стаечка. Само преди минути ние с тебе излязахме от тази тайна молитвена стаечка, като помолихме Небесният Отец, който дава мъдрост на смирените, да изпълня разума ни с онова, което хората желаят да чуят. Защото ние може да говорим много красиви неща, както каза Господ, имайки вид на благоприличие, но отречени от Божията сила. Аз вярвам, че Бог ще покрива наше събрание с Божие присъствие, с сила, която ще бъде усещана в сърцата на зрителите, с онази любов, от която толкова много се нуждаят хората, а тя е божествена. Всичко може да бъде имитирано от човеците, дори и най-великите артисти, но едно не може да бъде имитирано. Божията любов, която ни е заставила да седнем на тези два стола и да говорим за истинското Божие послание. Хора, покайте се, защото Царството Божие приближи. В тези думи са скрити една голяма сила и ангажираност на Божията любов към погиващия свят. И ако погледнем наистина в съвременния динамичен 21 век, ние ще видим вече на 2 милиарда и 500 милиона човеци, които са достигнали до дълбочината интимното отношение и познаване на живия Бог. Когато ти слушах да говориш за Божията любов, аз не мога да остана безразличен. Защото ако не е Божията любов, ние нямаше да бъдем тук. Ако не беше Божията любов, ние нямаше да отваряме сърцата си и да бъдем толкова откровени с хората. Ако не беше Божията любов, нямаше да се молим за тези хора. Но Той е поставил своята любов в нашите сърца и то не любов към определени класи хора. Защото има някои, които обичат тези, от които имат интерес. Но от целият ни народ, от хората, които живеят в България, от българските граждани, от българи, цигани, турци, от помаци, от арменци, от евреи, всички, които живеят в България. Това не е естествено нещо. Апостол Павел казва в 1 Коринтяни 13 глава, казва: и те остават тия трите. Вярата, надеждата и любовта. Вяра, надежда и любов. Но най-голямата от тях, казва той, е любовта. Значи може да имаш голяма вяра, може да си много обоснован теологически, когато говориш за духовните неща. Но ако нямаш любов, ти си като мед, що звънти, и кимвал, що дрънка, казва Словото Божие. Любовта е тази, брат Илия. И аз радвам, че заедно растяхме в тая любов, че заедно виждахме народа. И знаеш, ще отнема само една секунда още. Съвсем скоро давах интервю за може би, една световно известна и най-мощната християнска телевизия в света, TBN. Давах интервю и когато им разказвах за времето, което заедно преживяхме, за съживлението в България, за стадионите и за всички тези велики неща, които вършеше Бог,
Тогава казах, аз с моя съработник, брат Илия Миланов, ние целунахме нацията. Нацията. Ние целунахме тези 3 милиона души духовно. Ние ги видяхме, допряхме се до тях. И това промени животът ни. Затова сме тук сега, затова искаме истината за Бога да влезе във всеки дом, силата на Бога да изцели всеки човек и да даде надежда и промяна. Нали така? И след като ти кажеш, аз бих искал да поговорим малко за това, за резултата всъщност на защо ние сме ходили, защо ние правим тези неща. Това е от 28 глава на Евангелието според Матей. Заветът на възкръсналия Исус Христос към неговите ученици. Малко преди да се раздели с тях, той им остави завет. Да. Той им остави един договор между небето и земята. И този договор фактически ние спазваме. И аз искам да прочета, те са няколко стиха, 3-4 стиха. 11 ученика отидоха в Галилея, на хълма, където Исус им беше посочил. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. Тогава Исус се приближи към тях и заговори: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И така идете и създавайте ученици измежду всички народи и ги кръщавайте в името на Отца и Сина и Святия Дух. Един друг превод каза: идете и научете всички народи, като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Сега си ти, брат Илия. Амин. Именно тази първа заповед, която виждаме, непосредствено след възкресението на нашия Господ Исус Христос. Много интересно е, че Той, след като възкръсна, както видяхме в текста, намери най-после и самите 11 ученика. И както се казва в едно от другите Евангелия на Марко, Той ги смъмра за жестокосърдечието и неверието, защото не бяха повярвали на онези, които го бяха видели възкръснал. До тук приключи с критиката. И с много любов Той ги погледна и каза: отидете и проповядайте благовестието по лицето на цялата земя. Ето, нямаше нищо по-основно, по-значимо, по-кардинално в сърцето на Бога. Непосредствено след възкресението да каже: отидете и проповядвайте благовестието. Какво е благовестието? Какъв е смисълът на това, което Господ желаеше да инвестира като послание и знание в сърцата на своите апостоли? Благовестието е вечен живот, чрез вяра в името на Пресвятата Троица – Бог Отец, Бог Син и Бог Святия Дух. Благовестието е вечен живот чрез разпятието, върху което бяха приковани греховете на цялата човешка цивилизация. Благовестието е онази велика тема на божественото изцеление. В неговите рани ние се изцелихме. Благовестието е един прекрасен мир с Твореца и Създателят. Моят мир ви давам. Не както светът ви дава. Да не се обоят вашите човешки сърца. Благовестието е принасянето на божествения мир и радост в сърцата на всички в момента телевизионни зрители, които не гледат. В противен случай, ако това учение не носи радост, достатъчно е скръбта и теготата на нашият народ, и ние да ги оскърбяваме с тъжните новини. Сам Господ каза: това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да бъде пълна. Самата дума благовестие е разделена от думите блага вест, добра новина. Колко важно е днеска добрата новина да бъде казана в пълнотата и истинския замисъл, с която Бог е замисъл да пратя до хората. Обичам думите на един от големите Божии служители, цар Давид, който можа да каже: Господи, турил си в сърцето ми радост по-голяма от тяхната. Когато се умножава житото и виното им, ще легна и ще спя спокойно, защото дори в самотия направил си му да живее в безопасност. Ето и това е част от благовестието. Псалмопевица показва своето сърце и признателност на Бога, че Той му е дал стандарт и сигурност на тази земя. Смятам, че в днешния ден хората биха заменили всички спестявания за една сигурност, за един мир, за едно спокойствие, за едно обезпечено настояще и бъдеще на човешката цивилизация. Защото какво те ползват милионите, ако утре ти видиш
затритото семейство, колко много кръв, насилие, безнадеждие, бежанска вълна. Болката е страшна. Милиарди долари се пхачат за бодигардове. Милиарди долари за бодигардове, милиарди долари инвестирани в полиция и всякакъв род други институции, за да се пази този мир. И ако хората приемат Божият мир, тогава тези институции чисто и просто няма да бъдат необходими. Защото Бог в благата вест е казал: считай ближния за по-горен себе си. Представи си, че ако ние човеците омъдрени от Бога, практически приложим само един ден това, да считаме ближния за по-горен от себе си, какво оръжие, какви затвори, каква съдебна власт. Това уважение и респект към личността Благовест Белев, Иван Иванов, Илия Миланов, който и да е от човеците. И винаги, когато аз съм служил, съм гледал на най-обикновения човек, най-незначим, отхвърлен дори и презрян от обществото като по-горен от себе си. Защо? Защото самата блага вест крие темата и разкрива чрез Божия дух на тези, които имат очи и виждат, уши и слушат. Скрита тема. Обикновено ние човеци делим на категории успели, можести, красиви, грозни, докато при Бога няма такива работи. Бог поглежда на всяко едно обикновено човешко същество, защото Той знае какво е инвестирал в човека. Една безсмъртна човешка душа, която е по-безценна от целият материалосвят на всемира. Ето това е стремежа на Бога, да достигне всеки един човек, от най-високо поставяне до най-ниско поставяне, от най-мъдромислещия до най-елементарно мислещия. Това е благата вест. Благодарение на това, което Бог е предал като власт в апостолите, ние виждаме, че те изпълняха Неговата заповед. Изпълнени с Божия дух, те тръгнаха да говорят великата истина на нашия Господ Исус Христос. И ако не бяха тези предвестници на Божията истина, днеска човечеството ще да живее в пълна тъмнина и незнание. Когато виждаме, че Бог определи хора, които са специална мисия, облечени във власт и сила да донесат благовестието и до нас, езическите народи. Един от тези избраници беше и самият апостол Павел. Знаем неговото истинско име Савел от Тарс, един човек, който беше облечен духовна власт и сила, но вървеше в погрешната посока на религиозните си убеждения. Дишеше злоба и разоряваше църквата. Но когато се срещна с благовестителят на истината и божествената любов, възкръсналият Христос, темата в неговото сърце се смени. Злобата отстъпи на великите принципи и любов. Той беше склонен всичко да изоставя в този свят и да изпълни тази велика мисия на благовестител. И самия той каза: Бог не ме е изпращал да кръщавам, а да благовествам благовестието на сиромасите по лицето на цялата земя. Интересно, че Бог го облече с такива велики правомощи и сила, че той имаше възможност да благовества на царе и управници в този свят. Останалите апостоли одобряваха това, защото колко важно е да кажем днеска нашите висши поставени хора в парламента, нашия президент, нашият премиер да са вярващи хора. Днес тази номинална вяра аз вярвам по някакъв човешки начин, а с една вяра придобита от личната среща с Господа Исуса Христа, което не е една формалност и нещо много трудно, а напротив. Благата вест довежда до знанието и на премиера, и на царя, че Бог ги обича. Благата вест довежда до сърцето на премиера и на царя, че всяка една власт, добра или лоша, е дадена от Бога. И аз вярвам, че когато тези хора са убедени, че Бог се е спрял на тях, като индивиди, в които е открил нещо добро, чрез което да представи добрината си и за просперитета на една българска, например, нация, ами тези хора ще започнат да отдават все повече и повече. Защото Библията казва: по-блаженно е да даваш, отколкото да взимаш. И не само това. Просто уважението към Бога и търсене на Неговото лице от страна на власт имащите, това ще промени тотално и икономическата атмосфера. Задължително. Защото ние виждаме народи, които са поставили Библията като своя основа. Ние виждаме как и в материално отношение те са благословени. Те имат много повече, отколкото ние можем да си представим. А днес все още ние се нуждаем от това нашите властимащи да почнат да търсят Бога по някакъв начин, да почнат да уважават Бога по някакъв начин, за да не отива нацията навън, да търси благословението от другите народи. И аз вярвам, че ако нашите власт имащи започнат
да уважават Бог и да го поставят на подобаемото място, защото ние си имаме колко вековна църква тук в България, която е говорила за Христос през всичките тези години. Независимо, че имаше около 50 години притискане от страна на комунистическото ти вярвания и режим. Но ако те днес започнат, брат Илия, да се молят по-малко, да кажат: Боже, помогни ми, както на времето са правени молебени. Сега ние не говорим дори за такива молебени, ние говорим за лична среща на Министерски съвет. Така е, да. Да кажем няколко думи, да кажем, дори да изречем няколко думи. Бог да помогне на екологичното министерство, Бог да помогне на финансовото министерство, Бог да помогне. Тогава ще започнат идеи. Тогава ще започне Бог да отваря врати и тогава ще има прозрения, които могат революционно да променят нашата икономическа политика или външна политика, или здравеопазване и какво ли не още. Дълбоко в себе си аз вярвам, като един човек, който много обича родината си, че ние ще имаме втори златен век. Защото има потъване и в един момент се стига, както се казва, дъното оттам нататък. Трябва да търсим начин как да изплъваме, а да не останем в тинята и очаквайки смъртта и безнадеждието. С втори златен век съм убеден, че има за България. За какво говоря? Говоря за първия златен век. Откъде е дошъл? 864 година ние приемаме християнството. Това е абсолютен факт и това не е някаква отдалечена история, за която знаят всички, които малко от малко се интересуват от истинските корени на просперитета на нашата нация. 864 година и прибави 100 години, 964 година, това е познато като време златният век на България. България достига небивал икономически, политически и морален разцвет. България разширява пределици на 4 морета. България е носител на елитната мъдрост, сила, растеж във всички сфери на човешкия живот. И цяла Европа се е съобразяла с една България. Защо и откъде идва този златен век? Ние знаем голямото просвещение на нашите царе. Цар Борис, който разбира, че с неграмотност не може да се управлява тази нация, изпраща своя син Симеон в Магнаурската школа, където този човек завършва богослов и се връща с трайното убеждение, че там, където царува Бог, царува и доброто, царува и сигурността, царува и просперитета на нацията, която е мощно подпомагана от Бог. Защото явно той тогава е чел: на празно бдят стражите, ако Господ не съхрани града. Самият цар Симеон, който се е подвязал и под друго прозвище, с някакъв църковен сан черноризец храбър, е знаел много добре, че отделени от Бога ние не можем да сторим нищо. Той е чел и думите на апостол Павел: всичко мога чрез този, който ме укрепява. И не случайно тогава българите решават, че тази велика светлина, тази голяма тайна, донесена от Бога и скрита в Словото Божие, трябва да стане достояние за целокупният български народ. И тогава се взима решение да се създаде славянобългарската азбука, наречена кирилица. И тя е създадена по една единствена причина – Словото Божие да бъде преведено на български език, разбираем, достъпен до всички граждани на тази голяма и величествена държава в Европа. Интересното е, че в този период на така наречения 100 годишен просперитет на нацията, златен век, българският народ е бил ограмотен над 80%. Това е нещо много значимо в него време. Защото когато човек грамотно застане и види, че има изход, той го търси непременно. И не само, че го търси, ами го и намира. Българският народ се е покланял истински на Бога. Българският народ не е отдавал нещата и така примитивно и между другото Бог пред нас, ние след него. В сърцето на България живее възкръсналия Христос. В сърцето на управлението е властвал и царувал царят на царете и Господ на господарите. Пълководецът, който не знае поражение. Ако погледнем, България е разширила пределици и много татари, хазари, авари, племена, които са опитвали да разрушат българският народ и българщите не са успявали. Защото на троната и на воинството право е воювал Господ Исус Христос. А там, където е Бог, там са и изворите на пълнотата, на успеха, на цивилизования начин и отношения спрямо народите. Има един много интересен момент.
Аз имах практическа възможност да прочета една от книгите, която за голямо съжаление не придоби голям размах, така че цялото общество да седне и да коментира върху нея. Това са писмата на нашия цар Борис, който той тогава пише до Константин Фотий, който в момента е бил патриарх на православната църква в Константинопол. И интересното, че пише и до папа Николай I, който е тогава бил папа на Римокатолическата църква. Какво го принуждава всичко това? Един ден в двореца на хан Борис пристига един евреен. Нашият хан Борис, който тогава е бил управител на славяно-българската държава, е бил изключително голям ерудант. Човек, който е познал езиците. Човек, който е четял на съществуващи езици всичко, което е било свързано с мистиката, религията и вярата в Бога. И тогава този евреен му подарява книгата Библия. И когато нашите боили започват да проявяват интерес, къде изчезна този хан Борис, предворници са казвали, ми чете някаква дебела книга. И когато най-накрая прочита и казва амин, нашия хан Борис казва да. Ако има Бог, това не е нашия зловещ Бог Тангра, който изисква жертва дори и на елитни хора от нашата цивилизация българска. Това не е и Бога на славяните, Перун. Защото е прочел в Библията до какво падение са стигнали хората да се покланят над слънцето твар. Не може да се покланяме ни на някаква твар творение. Защото едно от имената на нашия Бог е слънце на правдата. И ще изгрее слънцето на правдата с изцерителни крили на живота на тези, които го търсят. Това се случва в България. Интересното, че аз бях щастлив и имах възможността да прочета неговите 168 въпроса, който той пише до Константин Фотий I и до Николай I. Едни и същи въпроси той ги адресира. Понеже тази книга спечели конкурс и неговото писмо, което и до ден днешен се съхранява оригиналът му в италианската библиотека, той получава отговорите. Имах възможността да прочета и неговите въпроси, да прочета отговорите, които той е получил като позиция. Нас ни казаха, че това е един религиозно-политически акт, за да може двата народа, славянския и българския, да не връждуват, да си измислят един Бог на компромиса Христос. И повече да няма някакъв Тангра или да има някакъв Сеперун. Това не е вярно. Хан Борис е бил мотивиран от един велик вик, родило се в сърцето му, денят, когато прочита Библията. Кой си ти, Господи? Той намира отговорите всички, които е търсил в целия си живот, ровейки всички други книги и мъдрост на века в една единствена книга, която и до ден днешен остава книгата над книгите. Затова е България мотивирана от неговото решение да приеме християнството, да се приведе Библията, продължено в този 100-летен знатен век на нашия български народ. Интересното е не само това, ами България изпраща десетки хиляди мисионери по целия свят, които са носили виделина значимо със сила. И когато го говорех това в Америка, американци бяха много силно впечатлени от тази работа. И трябва да ти кажа, че истинският протест против така фалшивите устоите на религията ни проистича от Мартин Лутер. Истинският протест и истината проистича от братята Кирил и Методий, които са ратували за абсолютната истина, записана на страници на Святата книга Библия. Може да отворим апокрифните книги. Аз искам да отбележим тук, че кирилицата, от която после и руснаците са се възползвали, и в славянските народи, тя е измислена. Нашата азбука е измислена не просто българското слово да бъде облечено в букви. Абсолютно си прав. А за какво? Да може Библията да бъде преведена на български език и българите да могат да четат и да слушат Словото Божие на български език. Четем за някой наум Климен Ангелари, тия мисионери, пратеници на Божественото Слово Божие, но те не са само те. Аз казах, това са хиляди по хиляди. Самията историческа справка говори, че те са достигнали в това столетие на 22 000 мисионери. Изпратени от България да носят виделината и истината на Словото Божие. Както казва българския народ, там където е текло, пак ще тече, нали? Точно така. Така че аз дълбоко вярвам сега, след като Библията се инвестира в България,
След като ние сме на първо място по раздаден на глава население детски библии, защото вярата в самото ранно детство, когато се съгражда, ражда се друго общество. Не на арогантното, не на прицелната точка на злото, злобата, отрицанието. Виждам какво случва в училищата. Бодигардовете, те не спират насилието. Баща, ученици, прибиване, отива, убива съученика си или нещо подобно. Този ужас няма да бъде. Когато в нацията се инвестира добро, както и казал Бог, да не ви дотегува да вършите добро, тогава каквото посея нашата нация, това има и да жени. Тогава България наистина ще бъде не само един мирен остров и оазис на Божието присъствие, но една цъфтяща нация, къпещ се в материален просперитет, сила, благочестие и сигурност. Толкова красиво звучат тези убедителни думи на брат Илия Миланов, че със сигурност ще запалят желание в много сърца. И ние трябва да вярваме това, ние трябва да се ползваме от миналото, но трябва да мислим за бъдещето и по-скоро, какво искам да кажа, мислим. Да се молим за бъдещето, да работим за бъдещето. Защото молитва и работа в вярата, това са като две гребла в една лодка. Не може само с молитва да седим и да чакаме някой друг да свърши работата, започваме да се движим в кръг. Да. Не може с другата. Единия кръг наляво, другия кръг надясно. Не може само с работа за Бога да вървим напред. Христос, когато даде великото поръчение на своите ученици, той им каза да не отиват и да работят преди да се изпълнят с сила от свише. Така е. И той им каза да отидат в Ерусалим и да се молят. Докато се изпълнят, той не им даде срок. Той не им каза, молете се 5 дена или 10 дена или 20 дена, както и днес не ни е даден срок. Но той каза, докато не се изпълните със сила от свише. И когато те се изпълниха със сила от свише, те отидоха и започнаха да проповядват. И за очудване, дори на самия апостол Петър, хиляди хора проявиха такъв интерес. И там се говори за едно жило. Казва се, биле ужилени в сърцата. Ужили в сърцата, буквално е казано. Жило. Жилото беше всъщност стрелата на Божията сила, за която Христос им каза да се облечете със сила отгоре. Защото лъкът, работата, че отидаха да говорят, беше хубаво нещо. Обаче, ако един лък няма стрела, той остава безпредметен, той остава безполезен. По този начин, когато аз искам да илюстрирам тези неща за хората, които вярват в това поръчение, които вярват на това бъдеще, на един такъв тип бъдеще за нацията, да им кажем, че те трябва да се молят и да работят за Бога. Да се молят и да не тръгват просто така безцелно. Понякога по-добре ще е да спестиш своето свидетелство, да не го казваш, ако не си готов за това. Отколкото да го говориш и по този начин да хвърлиш бисерите си на свинете. Нали, не искам никога да обиждам, това са думи на Христос. Да, това са думи на Христос. Но да отидеш и просто да говориш и да си спечелиш враг, а не да победиш човек и да го направиш приятел на Бога. Така че, когато говорим за работата, за мисионерството, защото това може да стане във всеки дом, може да стане на нашите домашни, на нашите съседи, на нашите колеги, на хората, с които Бог ще ни срещне по време на нашите пътувания. Ние трябва да бъдем подготвени, молитвено подготвени. Да. Да има сила, да има мъдрост, да има помазание, което се стича отгоре, а не от нашата човешка амбиция или как да кажа, религиозно самочувствие, че ние сме вярващи, а другите са невярващи. Самата молитва има голяма сила. Господ каза, голяма сила има в усърдната молитва на праведният. И какво иска да каже с тези думи и кои са праведни в крайна сметка? Човеци обикновено се обличат в своята човешка себеправда. Аз съм добър, не пия, не пуша, не прелюбодействам, религиозен съм човек и нещо от този род. Но според Бога праведността проистича единствено и само от жертвата на нашия Господ Исус Христос.
И когато ние се обличем с тази дреха на смирението, правдата, която проистича поради милостта Божия, тогава нещата ще започнат да се случват в нашия живот, в живота на нашите сънародници, в живота на нашите политици и всички хора, които търсят тази правда. Когато човек се смири, тогава идва едно време, в което Бог проявява реално своето божествено присъствие в човешкия живот. Защото самото Слово Божие казва: Бог на гордите се противи, а на смирените изпраща своевременна благодат. Какво значи благодат? Незаслужена Божия милост. Ето, ние човеците сме грешни по природата, поради факта, че в грях зачна майка ни. Поради факта на бунта на нашите праотци Адам и Ева, но това е друга тема и няма да я дискутираме в днешния ден. И ние се нуждаем от правдата, която не е от закона, а правдата, която се ражда в любящото сърце на нашия Господ Исус Христос. По благодат сте спасени и това е дар от Бога, казва Святата книга Библия. Благодата дава шанс на най-презрения грешник. Точно така е. На най-добрия човек, който също не е направил зло. Но всички имаме какво да оправим с Господа. Имаме да оправим сметки с Господа. Когато казвам това, преди да се молим за хората да намерят Христос в живота си, аз само искам да си припомням ония случай на Галилейското езеро, когато апостол Петър трябваше да се срещне с възкръсналия Христос. Ние говорихме за последните му поръки, обаче малко преди това се случи една случка, която ми е правила винаги дълбоко впечатление. Те хвърляха цяла нощ и нищо не бяха хванали. Обаче, когато някой им извика да хвърлят отдясно на лодката мрежите, в дълбокото те хвърляха мрежите и не можеха да изкарат. И тогава този някой, който не можеха да различат по брега, беше разпознат духовно от апостол Петър. Апостол Петър хвърли всичко и започна да плува към брега, защото той със сърцето си разбра, че това е Господ, Исус Христос. И той отиде там и те имаха разговор. Един драматичен разговор. Защо Петър първо бягаше към гроба, когато Христос умря? Пак бягаше. После плуваше с всички усилия към брега. Първия път не успя да срещне Господа. Пожела да ходи дори по водата, когато Христос... Това беше преди това. Да, преди, но аз имам предвид нещо друго. Когато говорим на нашите телевизионни зрители, той плуваше, бързаше да се срещне с Господа, защото усеща си, че възкръсналият Христос няма да бъде много дълго тук. А той имаше да оправя сметки с него. Така е. Той трябваше да оправи сметки, защото въпреки своите клетви, ентусиазирани изказвания, трикратно се отрече той от него. 3 пъти се отрече от Христос. Просто... Третия, забележи, беше с клетва се отрече от него. Страшен начин на отрече. И това беше като водиничен камък на неговото сърце. Така е. Затова той бягаше. Затова понякога много малки неща сякаш на пръв път. Той не уби никого, дори защити Христос, той не направи престъпление, не открадна. Обаче беше казал някои неща. Беше се отрекал малки неща. Но той бързаше. Свети апостол Петър, не който и да е. Днеска има храмове по целия свят на неговото име. Той бързаше да оправи сметките си с Господа. Отношения с Бога. Да. И той отиде и това, там се разигра невероятната среща. Христос му зададе въпроса. Симоне Йонов, обичаш ли ме? 3-кратно му зададе въпроса. Той му беше простил. Петър получи поръка, защото му каза: обичам те, Господи, обичам те. А думата на любов, обичам те, тя решава. Тя покрива множество грехове, така ни каза Словото Божие. И той получи де-факто своето поръчение там. Там поръча. И отиде и целият си живот го посвети на Исус Христос. Без да се страхува, без да се притеснява, без да се интересува, че рискува. Така че, говорейки за този случай, аз искам да наблегна, уважаеми зрители, че вие наистина трябва да се замислите. Не си мислете за своето съвършенство, несъвършенство, грях, падение или пък добродетели,
а просто помислете си, че вие наистина трябва да оправите сметките си с Бога, с Господа. И сега брат Илия Миланов ще каже няколко думи, както всеки път правим, за това как трябва да отидем при Бога и защо трябва да отидем. И ще имаме една специална молитва, в която ви насърчавам да се молите и да повтаряте с Него и да го вземете като пълноценно и едно истинско, искрено решение в живота си да следвате от днес нататък Бог по Неговия начин, а не според вашата вяра или разбиране. Бог да ви благослови. Уважаеми телевизионни зрители, вие присъствахте на този разговор, свързан с темата на благовестието. Когато Бог извика своите първи благовестители, облече ги във власт и сила своите апостоли, имаше един твърде интересен момент от тяхното служение. Един ден Господ им зададе неочакван въпрос. Според както казва народа, кой съм аз? Тишината беше нарушена от гласът на Петър. Тогава той още не носеше това име, с което го представя и Библията. Апостолите казваха, според някой от народа, ти си Йоан Кръстителя. Други казваха, ти си някой от старовремските пророци. Иеремия, Илия или някой от старовремските пророци. Както виждате, народа във всички времена е имал тема и размисъл, кой е според тях Бог. Но видимо сърцето на нашия Господ оставаше неудовлетворено от отговорите, които му бяха представени от апостолите и от мнението на народа. В един момент Петър се обърна към него и каза: ти си Христос, Синът на живият Бог. Вижте каква беше реакцията на нашия Господ. Той се обърна към него и каза: блажен си, Симоне. Истинското име на Петър е Симон, син Йонов. Защото това човешка плът и кръв не ти го открило, а Отец ми, който е в небесата. И аз искам да ви кажа, че никой не дохожда при нозете и милосърдието на Господ, ако Небесният Отец не го привлече. И аз вярвам, че всички, които в момента гледат това предаване, са привлечени от милостта, силата и благочестието на Божията любов към човечеството. И аз ви моля, скъпи приятели, нека да се смирим пред живият Бог. Нека смиреномъдрие и сила да кажем: Боже, аз те търся с цялото сърце. Аз искам лично да те позная. Искам да бъда докосната онази любов, която проистича и произхожда от кръста. Самото Слово каза: защото Словото на кръста е безумство за тези, които погиват, но за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Божията сила проистича от любящите словеса на нашия любящ разпнат Христос. Отче, прости им, те не знаят какво вършат. Ето, ние се нуждаем от тази реална прошка, а който смири себе си, непременно и ще я получи. За това, че молитвата има сила, е абсолютен факт. Ние ще се помолим Бог да прости греховете ни и е вършени в годините на нашето човешко незнание. Така се е видяло угодно и така и върши Бог нещата и е записано в Словото Божие. Със сърце вярва човек и се оправдава, с уста прави изповед човек и се спасява. Всички, които желаят днеска да се докоснат до Бога, да го познаят личностно, да бъдат обикнати личностно, да почувстват Божията закрила мощ, любов на тях и тяхните семейства, нека да се помолим с тази кратка молитва, която аз наричам молитвата на кая се грешник. Знак на смирение, нека да положим дясна така на сърцето си, да затворим очите си и заедно в тази кратка молитва да се помолим на живия Бог. Нека да кажем така: Отче святий, аз ти благодаря за Твоята божествена милост и любов, която показваш мене, грешния човек. И аз те моля, Господи,
прости ми греховете, извършени в годините на моето човешко незнание. Измий ме с пресвятата си кръв. Запиши името ми в книгата на живота. Това смея да моля и прося. Достойното и святото име на Господа Иисуса Христа. Халелуя! Амин. Благодарим Ти, Отче. И така всеки, който се е молил сърдечно и искрено, знайте, че Бог непременно е отговорил на вашата молитва. Днеска преминавате от един вид творение, което не е познало Бога до този момент, в един народ, който е придобил милост, наречено Божие царство, наречено свят народ, царско свещенство, наречени чада на Божията милост. Не случайно и в Словото Божие по този повод е казано: вижте каква любов е дал на Бог Отец, да се наречем Божии чада, и такива сме. Божиите чада обикновено обичат наставлението на своите родители. В случая това е Пресвятата Троица. Бог Отец, Бог Син и Бог Святий Дух. Това са думите записани като фундамент на абсолютната истина на страница на Святата книга Библия. И аз се умолявам, четете с вяра тези велики истини, записани в Святата книга Библия. Посещавайте молитвения дом. Тази институция за духовен растеж и познаване на живия Бог. Молете се. Особено в скришната стаечка и Небесният Отец, който вижда в скришното, непременно има да ни въздаде наяви. Очакваме вашите искрени свидетелства за новопромяната, за духовния импулс, за вярното следване и вярната посока, която всемогъщият Бог ви подарява от този момент, за да носите благословение на вас, на вашите домове, да се радвате и къпите в лъчеструя на Божието благодатно право, милост закрила довеки. Амин. Уважаеми телевизионни зрители, от първо студио на Българска християнска телевизия продължаваме темата, която разисквахме преди малко, темата за благовестието. Първата и най-важна Господня заповед: тръгнете и проповядвайте благовестието по лицето на цялата земя. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Темата на благовестието, която беше изказана преди близо 2000 години, продължава да живее в сърцата на тези, които го любят. В днешният разговор на темата благовестие сме поканили една от съвременните мисионерки, която е гост в първо студио на Българска християнска телевизия. Добре дошла в нашето предаване, сестра Людмила Николаевна. Благодаря. Интересно, че ние с теб се познаваме вече твърде дълго време. Така, връщайки назад лентата и събитията в нашия човешки живот, аз се спомням, че лично с теб се срещнахме през 1995 година в един крайно далечен за нас български град Канск. Така ли беше? Така беше. Интересно, че аз мисля, че тогава ти беше на някъде около 18 години. Може би нямах даже. Даже и си нямала тия години. Говорим днеска на темата благовестие. За хората, които Бог изпраща по лицето на цялата земя, за да благовестват добрата тема, добрата дума, доброто пратенство на Божията милост към човеците, вечен живот, чрез вяра в Божието име. Аз се спомням, че тогава ти беше със своята сестра-близначка и първите срещи аз ги свързвам с онази голяма любов, с която вие не посрещнахте в този далечен и незнаен до тогава град Канск. Мен ме е любопитно, кое ви мотивира в тия крехки години, когато хората обикновено в младите си години търсят комфорта, сигурността, добрия начин на общуване. Кое беше мотивацията във вашия млад живот вие да тръгнете вместо някакво добро направление Европа, Америка, да тръгнете в тази ужасна сибирска неизвестност? Каква беше мотивацията ви да тръгнете и благовестите истината за Христос? Искам да кажа, че съм пораснала в едно християнско семейство и никога не съм си мислила, че мога да отида някъде.
Пораснахме на село, много обичахме Господ. Дядо ми загина заради вярата в един лагер в Русия. Майка ми и баща ми бяха пренебрегвани заради вярата, бяха унижавани. Но един ден дойде свобода. Някъде моето крехко сърце нямахме комфорти. Може би не достигали даже пари за училище, като ходихме. Нямахме богатство, нямахме нищо вкъщи, което просто беше лукс. Но имахме нещо дълбоко, като в детско сърце, да служим на Бог. И в едно време просто дойде свобода и в Украина. Помня как хората се събираха по стадиони, как съм плакала. Боже, аз така искам да пея, като пеят тези хора там в екипа. Помня една случка, бях на 13 години. И бяхме на една служба и баща ми дойде с един голям камион да ме вземе от службата. И преди да дойде в камиона, аз се скрих вътре и плаках. Казвам, Боже, така искам да служа. Не искам живота да ми мине в някаква суета. Не искам да ми мине живота само от работа на работа. Даже в 13 години съм си молила сама в скришната стая да имам съпруг мисионер, да имам съпруг, който служи на Бога. Никога не съм мислила, че там ще го срещна. И така от Сибир дойде ни покана, бяхме много малки с сестра ми, близнячка, дойде ни покана да отидем там. Дадоха ни един месец, просто размисли, молитви, пост, да мислим за това. Но родители никога не ни спираха, само се молеха. И така дойде тази вътрешен кумпнеж. Боже, какво ще ни срещне там, какво ще бъде там, ние не знаем. Но аз искрено искам да ти служа. Това беше мотивация, нещо, може би да сравним го с нещо детско, когато детето иска нещо от родителите си. Така ние купнеехме, Боже, искаме да отидем. Искаме, това беше 4 или 5 хиляди километра, не знам. Но и това беше мотивация. Просто искахме да служим на Бог. Интересно, вие отидахте като мисионери и вашето служение се заключаваше, доколкото се спомням, да участвате в хвалението и да благовестате истината за Христовото учение. Така беше. Но не само това. Да. Имаше допълнителни неща, където на мисионерското поле ти не очакваш да ги срещнеш, ти си ги срещаш. Така е. Мисионерският път крие много неизвестности и несигурност. Аз се удивих, когато видях, защото там условията са ужасни. Нека да си признаем, че ние българите дори не си представяме как могат да живеят там хората. Вие все пак идвате от една страна Украина, където сте имали сигурност, дом, приятели и влизате в една земя на пълната несигурност. 95-та година беше една ужасна година за Русия. Времена на несигурност, дестабилизация, руска мафия, отсъствие на каквато и да е комуникация с хората. Бих казал икономическа разруха. Спомням се как вие с твоята сестра по един такъв детски и много любящ начин ни помагахте. Няма да забравя никога, когато вие дори ни перяхте дрехите. С такава любов бяхме обгърнати, което лично нас, българите, ни мотивираше с още по-голямо желание да се връщаме в Сибир. Искам да ти кажа, че нашето идване също беше по повод на тази божествена любов. Но това директно водителство на Бог заменете за Сибир. И виж, Бог не е направил грешка. Аз разбрах, че вашата украинска църква е имала директно видение. Много от мисионерите, които тръгват за Сибир, са чули едно и също. Билет в едно направление и то билет по посока на Сибир. Така ли беше при вас? Така. И почти всички мисионери така свидетелстват, че те са отишли по повелята и желанието на Бога, благата вест да достигне и до така наречените мъртви сибирски полета. Даже много мисионери, които отидоха там, може би не се върнали в къщи, намериха си половинки там и продължават да работят в Сибир. Да. И продължават да работят. Това, ние 18 поредни години от тази година, 95-та, работим с тия украински мисионери и благодарение на тия украински мисионери създадаха хиляди по хиляди руски църкви. Така.
Ако погледнем сега в събития, които следват като националистическо противопоставяне между народите Украйна и Русия, аз бих казал, че Русия даде най-много. По-скоро Украйна даде най-много в днешните дни, за да може Русия да процъфтява в духовната сфера. И това е благодарение на хилядите знайни и незнайни мисионери от Украйна. Част от тях загубяха и живота си там, ако знаеш. Някои погребаха и децата си в тези ужасни сибирски условия поради неиздържане на студът. Лично аз съм свидетел на такива хора, които не са герои, а смирени Божии чеда, които знаеха, че живеят ли, умират ли, те са Христови. Благодаря на Бога за това, което лично аз съм научил от Украинската църква. Хора жертвоготовни, хора любящи, хора утвърдени във вярата, а не религиозното ходене. Защото един човек, който познава Бога и обича ближния, би се решил на такава голяма крачка. Спомням си първите ни срещи, първите ни съвместни евангелизации, които бяха в големият театър, доколкото се спомням, Равесник се казваше. Възток. Или Възток, да. Равесник беше в друг град. Точно така. Кино Възток. Имаш ли някакви впечатления от тая съвместна наша работа? Живяхме в една къща, където сега, като спомням и даже до някъде съжалявам, че тогава нямахме техника, такива моменти да ги записваме. Това, което ти си преживял. Помниш нещо, спомняш нещо, но има моменти, където ги забравяш нещата. Живяхме в една къща, нито условия, да не разказвам с какви условия живяхме, 2 железни легла, 1 руска печка. Но като казаха, че ще дойдат българи, една група, гостите за Сибиряка, това беше като празник, като за едно дете торта или някаква играчка. Това нещо беше толкова трогателно, толкова силно беше, че някой ще ти дойде в този далечен Сибир да те посети. Не от друг град, а от чужбина. Идват българи да те посрещнат. Това беше нещо, просто не знаеш как да го обясниш. И помня как ние ви посрещнахме в една сибирска къща с сестра ми, с моя съпруг, който още не беше ми съпруг. Вие дойдохте 5 мъжа, такива едри хора. И ние бяхме много такива изненадени. Какво ще ги правим, нали? Влезнахте с 2 китари. И моят мъж закопнел, казвам, Боже, аз искам такава китара да има, моя приятел. И почнал да се моля да има такава китара. И тогава в моменти, помня, изпяхте една песен за Дарок Немала, мною пройдена. И изпяхте една песен Тихо се спуска темата за майка. Помня, че това бяха моменти незабравими. Не знам сега как е в Русия. Минаха толкова години. Но тези моменти бяха незабравими, където виждаш хората покрай тебе, младежи покрай тебе, на някои родители наркомани, а те дойдоха там на мисия, дойдоха в църквата, на някои родители алкохолици, а те посветиха своите сърца. Това беше време, не знам, не мога да го опиша, като служби, като пътувания с вас. И най-ми беше тежко изпращането. Много плакахме, даже се затворихме с сестра ми, близначка, в къщи и даже печка не паляхме. Не искаме никой да влиза, да ни безпокои. Просто плакахме, защото не, че братя българи по-добри от руснаци или по-добри от африканци, защото е добър Бог. И това време, което преживяхме с вас, Бог ни подари и като песни, и като гостоприемство, и като молитви за тези окаяни хора, сибираци, които нямат смисъл в живота. Беше прекрасно време. Не съжалявам, че... това беше време още прекрасното, че моя приятел беше тогава. Той беше българин. И срещнал своите братя българи в Сибир. Това беше за него подарък. Да, спомням си тази срещна с твоя сега съпруг Иван Серт. И спомням си, че тогава Бог вложи в сърцето ни да подарим тази
12 струнна китара, която бяхме донесли в България. И това беше голяма радост да се срещнем с нашия сънародник, защото бесарабските българи са наш корен. И както той имал голямото желание да види българи натурални, живеещи в днешна България, така пък ние имахме голямото желание да видим един бесарабски представител на нашата нация. И бях толкова много докоснат от тази среща и разговора с този човек, който сега е твой настоящ съпруг, защото когато той говореше, аз чувах думите на моят прадядо Мелан, на моята прабаба със същия диалект, със същата любов, със същото красиво съзвучие на старобългарски език, и това по един особен начин докосна моето сърце и прибави още любов от любовта на кръста към вас. Няма да забравя вашето изпращане, как бягахте сред отминаващия влак, сълзите, радостта, голям момент, което ни мотивира ние сцената на всичко да продължаваме, идваме в Канск. Трагедията, че в Русия измират стотици хиляди наркомани от така наречена золото тая златна инжекция. Един период от времето в Русия имаше, когато само за една година руснаците погребаха над 800 хиляди младежи, умрели от наркомания. Това е ужасно. И аз казвам, дори един некадърен, слаб пълководец не би изгубил такава армия в продължение на една година в най-лютите и ужасяващи боеве. Но сега искам да ти кажа нещо много радостно от Канск. В Канск се изгради една от големите руски църкви. И това седи в корена на вашето послушание. Хората, които дойдохте от Украйна, за да поставите основите на Божията любов. Тя сега се съгражда с нови оживотворени камъни. Наркоманията, която беше ужасяваща в Канск, ако си спомниш, калните и безрадостни улици, пълното безнадеждие в руският народ, руската мафия, разрухата, пиянството, аморалността днеска отстъпват пред светлината на Божията милост. В Канск се изгради голям молитвен дом. В Канск се създаде най-големия рехабилитационен център в цяла Русия. Това не убягна дори от погледа на самия Путин. И той награди с 2 златни медала нашия председател, който също е от украински произход, Владимир Мурза, който дори се срамуваше да говори за своето минало и каза: брат Илия, какво да говоря? Аз само 15 години съм живял в затвора. А виждате ли, той срамуваше, че кратко време е бил в затвора, докато твоя дядо е отдал и живота си за вярата в Господ Исус Христос. Искам да ти кажа, че което ме накара аз трудно плача, когато 2011 година за пореден път влязах в Канск, аз видях огромни транспаранти в целият град. Огромни транспаранти, и на тия транспаранти нямаше рекламни обяви, а млади семейства, щастливи млади хора, деца, млади семейства. И отгоре беше написано: ранше мы были наркомани. По-рано ние бяхме наркомани. Благодарим на Бога за това прекрасно време, което Бог продължава и даде чрез вас, вашата любов, която не е човешка, а любов подарена от небето, агапе любовта. Добре сте сели, добра е и жетвата в днешния ден в Сибир. На времето аз бях чел една от книгите на Виктор Фалкао «Мъртвите сибирски полета». Уверявам те, Людмила Николаевна, сега не са мъртвите сибирски полета, оживотворени от семената на вашата любов, на първите семена, които покълнаха и дадаха плод за славата Божия. Благодаря за вашето участие, благодаря за факта, че вие продължавате да работите на мисионерската нива. Искам да кажа нещо по повод новото ви служение. Моето желание беше вие да дойдете в България. И аз се стремях с цената на всичко и в молитви и увещания вие да дойдете в България. Защото знаех, че България се нуждае от такива хора, които обичат кръста и ще отдадат живота си да посеят добри семена и в българската земя. Как се чувствате вече толкова години на българска родна земя? Беше интересно. Никога не си мисля, че този българин, мой приятел, ще стане мой съпруг. Аз просто като девойка съм си мечтала, може би този българин ще бъде моя съпруг. И после се покайвах, защото в Сибир пътуваш много далеч, 4-5 хиляди километра с влак. И съм си се молила и съм си покайвала. Но Бог си имал план, и като има за всеки човек план. Дойде момента, той стана моя съпруг.
И когато след вашата среща вие го поканяхте, той мечтаеше, но никога не мислил да стъпна на родината България. Абсолютно. Той пораснал в Бесарабия, в голямо българско село, и когато той тръгваше от Сибир, хората по различен начин го посрещаха. Но сега, когато вече в България почти 18 години сме като мисионерско семейство, неговите хора там в село посрещат го по различен начин. Много възрастни баби, дядовци, жени седят на пейката и питат: моето момче, разкажи ни за оная нашата страна България. Ние тук плюем нашата страна. Обиждаме хората, се подиграваме с правителството, а тези хора там просто милеят за страната си, обичат България. И той заминал първи път сам в България. Аз чаках първо дете, не можах да тръгне. После тръгнахме в Северна България. Как се чувствах? Благодаря на Бог, че имах любящ съпруг и който ме разбираше. Не мога да кажа, че чувствах се винаги добре. Далеч от близки, далеч от своята родна църква. Аз пораснах в църквата, където имаше 3000 члена. Имахме към 600 човека младежи. И тук дойдох в Северна България с едно малко бебе на ръце. И нито условия, нито нищо. Но беше Бог, който беше верен. И когато Бог вижда мотивите на сърцето, че ти не си дошла да живееш в Европа, тогава не беше още Европа, че ти дошла да си служиш на Бог, че съпругът ми дошъл да служи на своите хора, българи, Бог просто давал сила да устоиш. Ако не Бог, нямаше да издържиш. Нищо, че е България по-красива от Сибир, нищо, че е морето, слънчев бряг, но имаше такива моменти. Ако не е Бог, нямаше да издържиш. Радвам се за вас, защото вие сте служители в една от нашите църкви в град Нова Загора, като пастир и пастирша, и само преди седмица бяхме гости във вашия молитвен дом и живяхме тази велика радост. Насладих се на радостта да посетя вашия дом, да видя все пак създадения добър уют и комфорт за вашето семейство, защото спомня, че в Севир бяхте в една стаечка, която трудно може да се размине един човек, дори, нали? Ето, когато, както и казва Господ, който е верен на малкото, Бог го поставя на много. Благодаря на очите си видях тези прекрасни сина, които сте отгледали, дали български имена, благословени хора, които растат като ново поколение, които ще носят нова надежда и сеят добрите семена на Божието благовестие, не само в сърцата на българския народ, ами по лицето на цялата земя. Благодаря ви за тази среща. Само искам да кажа нещо, да пожелая просто да се обичаме своите хора, в своята държава, в която живеем. България за мен не е моята държава, нали? Моята държава е Украина. Украина, да. Украинка. Но когато преследваш цел, искаш когато Бог ти е сложил, Бог дава сила да се изпълни. Даже когато минаха години, не мога да кажа, че в България всичко беше трудно. Имахме прекрасни моменти. Бог ни подарил прекрасни приятели, прекрасни семейства. До сега имаме връзка с всички, които се общувахме, нали, през цялото време в България. Тук пораснаха нашите деца. Не знам коя посока ще вземат нашите деца. Но най-голямото желание на един родител е да останат верни на Бог. Амин. Искам тези, които ме гледат в предаването, материалното ще дойде. Всичко друго ще се оправи. Но когато ти намираш своята цел в живота и служиш на Бог, просто животът ти става пълноценен. Пожелавам на млади да не се страхуват от студ. Ако трябва да отидат в Африка, да не се страхуват от жегата. Бог е този, който проправя пътя. Но когато ще ги завладее само материалното, само да спечелиш, само да имаш, само да се устроиш, живота ще мине. И като погледнато, живота ще мине. За какво си живял? Аз за един момент не съжалявам, че бях в Русия. Макар като вие казвате, майка ти как е спращала. Майка плачеше, защото ние бяхме седмачета, когато бяхме родени.
по килограм и половина. Но пораснахме и тя се чудеше кога сте пораснали, тръгвате вече като мисионери. В далечна Русия, където не знаеш какво ще бъде с тебе. Но тя уповаваше на Богът, уповаваше с цялото сърце и се молеше за нас. Имаше такива моменти, това го казвам за насърчение, когато ние бяхме там и нямаше кой да помага вкъщи. Бог благославил стократно земята ни. Когато на другите хора сланата изпепеляваше растенията, на нашите полета нищо не се случваше. Когато различни поразии бяха на съседните полета, Бог слагал свой щит, като правил разликата между Израел и между Египет. Това е много важно. И аз просто насърчавам младите. Ако Бог казва към сърцето, отивай там. Може би ти няма да отидеш в Сибир, може няма да отидеш в Норвегия или на Камчатка. Отиди посети свой ближен. Отиди помогни на тази вдовица. Отиди нещо съвърши, ако Бог ти го казва. Защото един ден ще съжалява човекът. Благодаря за този прекрасен разговор, Людмила Николаевна, и вярвам, че пак ще се срещаме в това студио. Я се радвам. Защото Бог ви е дал, освен талант и желание и любов да мисионерствате, дал ви и певчески възможности. А както казва и Словото Божие, да не заравяме нашите таланти. Вярвам, че вие ще посетите нашата телевизия, ще може с тези прекрасни песни, които Бог е сложил в сърцето, до много добър български език. Аз се удивлявам, че ти за това кратко време говориш почти на равнището на един човек, който е изучавал литературно български език. Бог да продължава да показва милост към вас, семейства, подрастващите 3 сина, щедростта и милостта Божия да бъдат върху вас. Благодаря. До нови срещи в Господа. Благодаря ви. Трудно са живей на тази земя, о, как трудно се върви. Нямам повече сила, Боже, да стоя, помогни да се спаса. Няма да те оставя, няма да бъдеш сами, няма да погибнеш, като гледаш на кръста. Няма да те оставя, няма да бъдеш сами. Като гледаш на кръста, често мене ме оставя силата и роптая много аз. Не сътрай, че моя силно тежък кръст, Твоя го забравям аз. Няма да те оставя, няма да бъдеш сами, няма да погибнеш, като гледаш на кръста. Няма да те оставя, няма да бъдеш сами, няма да погибнеш, като гледаш на кръста. О, как трудно да се вдигам на баир и краката не държа.
вадима спират ме. Искам да ме вземеш с теб. Няма да те оставя. Няма да бъдеш самим. Няма да погибнеш, като гледаш на кръста. Няма да те оставя. Няма да бъдеш самим. Няма да погибнеш, като гледаш на кръста. О, прости ми, Боже, всичките грехи и надежда ми всели. Дай ми, Боже, сила и ме укрепи. Мене грешникът спаси. Няма да те оставя. Няма да бъдеш самим. Няма да погибнеш, като гледаш на кръста. Няма да те оставя. Няма да бъдеш самим. Няма да погибнеш, като гледаш на кръста. И така, след този прекрасен разговор с Людмила Николаевна, която е представител на новото течение поколение мисионери, любящи Господа и ближният, ние ще насочим нашето внимание и към темата на божествено изцеление. Защото ако като начало, спазвайки Божиите изисквания, първо потърсете Божието царство и Божията правда и всичко останало ще ви се прибави, ние, следвайки ритъмът и заповедите Господни, днеска се молехме с молитвата на покаяние. Предстои ни да живеем до опирът на Господнята несъкратима ръка в областта и на божественото изцеление. Защото сам Господ каза: ако не видите чудеса и знамения, никак не бихте повярвали. Човек се нуждае от едно реално истинско докосване, от едно реално потапяне в таинствената божествена премъдрост, част от което е и свръхсилата, проистичаща от раните Христови върху тези, които се боят от името му. Ще се молим за болните хора. Тези, които редовно наблюдават нашите предавания, знаят, че ние предлагаме на всички, които имат страдащи и отсъстващи от тях, дори от дома, дори от държавата България, където и да се намират, ние знаем, че нашия Бог ще ги намери. Нашата молитва ще бъде чута и отговорена. Затова аз предлагам на хората, които искате да се застъпим, нека да издигнем ръката си пред Бога и да кажем: Боже, аз се застъпвам за моя син, дъщеря, баба, татко, майка, съпруг, съпруга, деца. Издигнете ръката и кажете името на съответният човек, за когото искате да участваме в застъпническата молитва, която само след секунди ще сторим пред Бога. Принцип, задължение и вяра за нас, християните, е да се молим и на дрежки. Това може да го намерим написано на страница на Словото Божие. Така че винаги, когато ще заставате пред камерата, имате желание да се молим и за хора, които ще получат божествено изцеление, заставайте пред камерата с съответната дрежка. Дръжте тая дрежка и ще се молим за нея. Тези, които страдат, ще облекат дрежката и в продължение на няколко дена с благодарно сърце да я носят. Почваме и самата молитва за божествено изцеление. Нека отново да се смирим пред нашия Бог, с миромъдрие и кротост да положим дясната ръка на сърцето си, затворим очите си и заедно отправим поглед и моление към кръста и всемогъщия Христос, от когото проистича доброто даване
за човеческия род. Нека да кажем така на глас. Отче наш, небесен наш Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим, стори това изцеление, защото Ти толкова възлюби света, щото даде Своят единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал: там, където двама и повече хора са събрани в Моето име, и аз съм между тях. И ние вярваме на Словото. И ние се оставим в Твоята божествена десница. И ние се оставим в Твоята благодатна воля. И Те молим в името на Христа. Жой фарлова ривидей, в името на Господа Исуса Христа извикаме творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат примахнати, отстранени със силата и действието на Святия Дух. В името на Господа Исуса Христа. Ела, Святи Душа, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душа, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душа, нека Твой огън падне. Също така Те молим, Небесния Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез издигане на ръка или чрез дрежка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя! Амин. И така, скъпи приятели, ние очакваме божествената намеса и в свръхестественото божествено изцеление. Както казвам много пъти след молитвата, особено в костната система, двигателно-опорната система, горни и долни крайници, човек може да почувства още по-остра и по-болезнена болка. Това не е причина за колебание и съмнение, напротив. Това е началото на краят на мъките и болките. Обикновено над 70 и повече процент от хората свидетелстват, че най-много изцеления са ставали по времето на молитвата не в момента, а на третия ден. Така че ако ти в момента си получил, е добро. Но ако не си получил, това не е причина за разколебаване. С вяра очаквай божествената намеса всяка секунда, всяка минута, всеки ден. Разбира се, не е принцип да кажем, че ако до третия ден не сме получили изцеление, всичко е приключило. Напротив, Бог удължава милостта си и праща благото си и щедро даване, дори в момент, когато ние не очакваме. Бъдете благословени, приемете благодата и милостта Божия върху вас и върху вашето семейство. Бог да благослови нашата прекрасна родина България и милостта Му никога да не се отегля от нашите земи. До нови срещи в Господа!